Пубертет. Юношеството е онзи труден етап на обърканост, анархия, от който толкова много родители се страхуват. Това е периодът, който идва след детството и продължава до влизането в зряла възраст. При момчетата е между 14 и 20 години, а при момичетата между 12 и 18. Разбира се, тези цифри варират в зависимост от климата, расата, социалната среда. Пубертетът е вратата, която води към юношеството. Детството си отива, детските игри са забравени. Равновесието е нарушено, характерът става ужасно неустойчив. Юношата се впуска неумело в живота с необузданост, емоционалност и се опитва да опознае себе си, света и себе си в света. Както добре знаем, пубертет е периодът на поява на детеродните функции на вторичните полови белези. Възпроизводителните клетки започват да съзряват, яйцеклетки и сперматозоиди. Юношеството е всъщност периода на психологично съзряване, чиято най-важна цел е социалната адаптация. За да се случи възможно най-плавно и безболезнено това, родителите са изправени пред предизвикателството да съумеят да бъдат партньори в този процес.